Хей! А, пишу. Ма пробва! Носим луканката, момчета! Ай, не! Не! Е, къде е? Тук се скрил. Това с катерятка някакви стълби, човек. Набарахте майк. Розовата помпа, майк. Розовата помпа напада. Нема милост. Стъпи! Йо, ready, let's go! Може да праснеш така някоя рампа. Да полетим. Те... Го направих ти ви. Гори ми! Гори ми! Това направи сам! Къде гориш? Ооо, лампа пауър! Пръчат капаци за това. О! Стана, човек! Сега ме, пак ли ме? Какво стана сега? It's happening, it's happening. Ооо, не! Не, внимавай! Айде, пак ли става? Обаче ни ще обидва, умира! Не, готю! Не! Не! Какво става? Какаш бе, Файс? Отвори, мако! Отвори там! Идем за ръки! Пак сме на парти! Няма кой да спие! Ето го! Няма кой да спие, ли? Я го виж то! Той ще спие всичко! Ако питаш мен! Но това е абстинент си, гледаш! То винаги е... Overhyped as fuck. Well, anyway, it's not my place to question leadership decisions. Или просто е прекалил с някакви неща, смисъл. Добре, да лева. Някъде по средата. То много и отвед. Обаче продуктовото позира на доктор Леван си на ниво. Той е някакъв хибрид. Проверя дали не сме го ментили и проверя всеки път стоката. Да. Още ли всички сме костюмирани? От фатба ли се връщаме? От скамас. Елегантни скамзики. Ще сме костюмирани, чак сега да загадам. Добре, какво става така сега? Какво става ли? Пари стават. Сега. Може си удръж си там за... Да, може ли? Може ли да взема и така, защото си заминалия хайст? Може, става, аз съм окей. Няма скам. Ние черпим. Аз взех, защото за предишните два такова ще взема 100 000 повече просто. Добре. Той сме? Лукал. Айде, я да видим сега кой къде е. Скнете, да, вие е реди. Аз съм Селджериньо. Добре. Easy game, easy life. Това трябва да направим? Go to the warehouse, get in position, hold your position. Само като видим долу, че съм wanted. Естествено. Оооо, така ли, почваме. Еее, хлебарките майка. Има само едно нещо, което... Хлебарките майка, е това е човекс. Обсъдали всичките сме така, бе? Естествено. Ещо в различни за две? Не, в един цвят. Аре, ай си хвата сме хазали. Ето хлебарките майка, човекс. Добро, как сказах ти фирми? Терминатор плюс или нещо такова, убиец. Ето ни затова отиваме да ги очистим, ама не. А чакай, мога ли да... Ама не хлебарките. А, не ми да си избирам маска, добре, не сех че има. А, нямаме го количето. Момент. Готови сме за хлебарки. Кой е Рипър? Нямам, Рипър. Хората така не се научиха. Ето ми! Ти като си хост, трябва да избереш на къстъм аутфит и така може да си славяме брони. О, what? Това е интересно. Къстни брони, ще сме готови. Брони, ще... Къде са на... Къде бе за мен? О, аз съм... Жълт костюм, жълта кола. Айде! Тръгваме ли? Много си грозен в профил, съжалявам. Ау. Чай да отворя малко. Не, защо прозореца? Сем, бе, обичам. Да се проветри малко, е. Само няма да катастрофирам. Значи какво ще проветри? Извинявайте, мадам. Е това, корените на е това, дърво ще се проветрят, по принцип. Ето, помогнат, какво се докарва. Ле. Готио, очакваш ли да се качим на поредното дърво? А, тук съм само попички. Момчета, ако искате... Ой! Ние естествено пак изобщо не слушаме.
О, естествено. Тревър се оплаква, че трябва да го пазим. А може да го клипна. Добре, сега. Готов ли си за най-големия скок на скоковете на скукните? Или пак не? Пак ли трябва да влезем? Ама не сме супер близко. Да бе. Не може да скочи като хората. А, не сме толкова. Че малко ние откъде сме? Откъде? О, не! Не сме от така! От го тревърката е майка! Готио! Човек! Готио! Внимай! Ала, взем. Не! Погоди, аз съм нинджовица. Готи, нинджовица. Ейде. Аз се спасявам, че иска да ме сгазат. Ела, че е време за парти тук. Време ли е за парти? Тревърката е тук. С тия казани така работи. Живо фил чула сложа. Я да го видим. Аз ме с силата. Jedi Power 2.7. А, ние откъде трябва влезем? Тук има някаква стълба. Е, къде е? Тук се скрил. Тук е. Та скатерят така някакви стълби, човек. Добре. О. Е, тук е някакъв. Аз нямам позиция, аз просто съм така до Тревър. Хело! Плак! Знам, я да взем така една бронежилетка и така. Що? Защо ни дава някакво такова? Те трябва да има. Ах, take out the enemies. Какво става? Добре. Айде! Някой качва ли са така? Аре. Аз ще карам, аре. Давай. Оооо, Тупци. Оооо. Айде. Да ходим напред, ле, така гърмят разни работи, човек. Давай назад, Никич назад. Не трябва. Той е здрава, батка, няма проблеми. Давай така отляво, през рел сте. Ойстра. Ето ние с тази джипка, ако дойм, то ще приключим. Давай. Ой, се подава тука, бе. Само няма се подаваш. О, ле. Давай, Никич, назад. Чакай, че сега да се... What? Айде, станаш той, момчета. Не, давай напред. Не трябва да станаш той. Това е толкова много лоши. Ко стана? Изтърваме коня. Това е като се взривихме, човек. Остарах няколко въздуха. Направихте, взривте капа. Най-якия фриска на ревър. Човек. Викаме, дай през здравство и то за какво се взриви, аз не ревър. Стана голям штоинг. И това е. А то какво се зриви всъщност? Не знам. Някой пусна тежка газовица. Някой по пръц... Е, виж какви сме. Не барахте майк. Розовата помпа, майк. Скъйте гъ. Маски. Без два са убили. Готови ли сте за скъмас? Тревърняки с... Ево къде е Тревър, как се е предмет. Чикър. Що съм с някакво пищаче? Розовата помпа напада. Нема милост. Стъпи! Айде. Аз пак се качвам тук на скъмъс мобила, ще ги пуцам. А, не ще вечера на него. Не щеш ли? Добре. Чакай, аз мога да карам, ако искате. Добре, айде. Не, всъщност, ще си използвам розовата помпа. Защото днес не е много трудно да се маневрира с него. Ето ка сега направим и така, ШТОЙ! УООО! Ти направи тежки ШТОЙ! Розовата помпа е сериозна в момента. Да, всички сме с маски вече. Вече няма добре. Игра съм за грузолет. Вече сме сериозни. Добре, що просто не позиционирате джипарта някъде вътре и да снайпата с нея, не знам. Не може, има... Камионейшън. Чакай, ще промиш. Ще паркираме тук. Да, това са... Разни скамазериони. Не мога ли просто е така да я паркираме и да оставим? И ти така мога да стреляш според мен. Да. Само да ще направим двойна картечница. Само внимайте там покрай тия с горивото, защото ще стане штойнг. Йо, Рени, летс го! Никич! Кво става? Дай пак! Завърти се сега край на дясно. Чакам. Ма ти премалко направо ме изплющя, човек. Идват! Аз те бъснах. Да. Айде. Ти ме откина.
Сега пъса от другата страна, естествено. Се приготвя тук с картечица. Айде, изчистихме и. Как им влезнахме ние сме. Изи, айде брат. Значи те му се преместих сега до другата. Резко! Ооо, имам Томигън! Сирия микрофон си пипам другия микрофон. Тук става много страшно при мен. Леле, Томигън, какъв е як човек си. Ай, точно толкова здраве. Гърми, внимайте, ще гърми! Следете по това, бе! Ще гърми! Ай, ли сте? Ай, става? Ай, просто тръгне към време. Е, тук в дясно има един. Spray and pray, мадавака! Приключи! Чикър, взимам оранжевата джипара и мога да преплесвам. Айде, право в кофицата. Кофния... Че сега тук ще направя някакъв бегал. Момчета, гранати мятам, внимавайте! Той ник, че сме. Пръскаме ги, пръскаме се. Гърмят, гърмят гранати, внимавайте! Тук сега им сифваме, бац. Блицкрик! Тук вече... Направо! Край, ако знаете какво кола ни е, ма не уже, знам защо не умират. И аз обичам яко, кола ни е. Бабки са просто век. Някакви гангстър, мадафака! Ле-ле-ле-ле, бягайте от там! Пали, сгази го кола и още е жив и стана! Не знам човек си. А ти ли си бе, откъде дойде бе, ненормалник? Къде по тебе? По мене? Давай, помислих, че си лош. Аз съм... Тежко... Чакай бе, те идват отзад още. А някакви микробуши да дойдоха така, айде, дойде джобче да скам аз. Бързо, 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 да ям бисквити, защото работата е. Ти умираш. Готя! Айде, това не е готя. Имам прежилетка вътре, имам прежилетка вътре до колата. Да, беше наистина колос. Убити го. Добре, идеално. Изи. Добре, давайте да взимаме скамазите. Аз много... Може ли някакви? Кой ме уби? Не! Нооо! Нооо! Ма как? Риперион. Абе. Някой от вас ли ме убия? Там имаш някой? Не! Не, имаш един дебел от дясно върху. Точно когато умря, аз сложих мерника на него. Дебеле ти даде край. Дебеле ми даде. Извинявайте. Няма проблем, то би трябвало да ни пусне точно сега. Когато сме ги изчистили те гангстерионата. Да, между другото има май някакви такива. Отварям аз да имам някакви бисквити да ми се дигне кръвта и гледам само бира и цигари се остана. Пайта, ходи, че тръгва! А, лад, каква кола си тръгва, човек? Е, тук що си тръгна една кола в дясно? Някаква от тия коли си тръгна, бе. Е, ние сме на следващата стъпка. Аре, стига с това пистолет, че си шеф, не разбираш ли? Добре, аз качам в пикаповицата. О, ми сме го минали. Аз ще го закарам. Минали сме го. Аз съм пред Реверино. Айде, готов съм за скамаз. Мало търпем яко хлебарки. Ма че сега? Чакай, откъде излизаме сега? Ние сме наобратно. Явно за? О! Не знам, аз се качам. О, да. Ти помогне малко. Чакай сега. Чакай, ще се обърна. Отясно, отясно. 100% го правим, правим го, правим го. Една корекция ти направя. Уоу. Е тук отзад, надясно. Леле, има хеликоптер. Човек си. Да, между. Чакай, да се скрим по това. Чакай. Трябва да избягаме от къна. Ама не бе, че двамата с колата не трябва, фак, Никич. Еми... Ние объркахме пътя. Ние се правим така на влак. Да, ама не се ние сме с химел влак в момента. Еми ние... Оп, един хеликоптер го убих готов. Сега вече ни дава... Живеем. Къде попаднахме? Айде! На нас не е тежко само да кажа. Да, сигурни сме между другото. А, чак. Аз убих и другия хеликоптер, готов няма ело. Може хеликоптер се убивам, аз нямам хелт. Добре, какво става бе, защо ще... Що падна? Още един хеликоптер има, готов. Чета до 3-4 дни сме при вас. Абсолютно. Давай тук през хълма. Тука, давай да скачаме. Чак. Леле! Давай напред, че има фарчикоптер. Уууу, рип хеликоптер! О, убих пилота от тук! What? Дали? Да! Нещо такова! О, ето още един! Айде! Това е толкова изи! Да! Просто трябваше да дойда! Айде, това стана на пихтия! Край! Чакай да ме изчакам малко, че... Такива са животните! Тук сме отзад! Може да праснеш така някоя рампа, да полетим.
Дали беше? Цък! Покемга ме! Сега е! О, ще тома на дупки от дясна! Дядо не го видя! А, и аз? Приключи хво! Айде! Аз жив е! Жив съм бе! Аре, вземи майка! Оооо, как нацепи бидоние! Чакай, бидонието направо. Направо. А, тук има още? Няма го вече. Уи! Има още един, още един. Бип, бип, мадафакъс! Е, са включвам. Врата, внимай! Ще же има врата на пътя. Чета, гледайте какво прави камиончето ми, а? Ще се обърнеш, бе, с камаса. Танци! Никичо заре, той е така. И аз идвам с 300. Искате ли да намалиме малко? Чай да ви изчакваме. Айде. Не. Защото им чуш, че сега има пак... А, чакай, тоя камион е от нашите. Тоя май ще напуска. Тоя ще напуска, ей! Камиона ми е по-бърз от камиона ти. Давай, ама аз имам трябва от бата. А, види го отсервих, че ли аз като пусна гръмна. Бройата му! Бройата му отгоре върху колата ми! Ще има сериозно! Остана така. Умирам. Готио, къде си? Умирам. Готи, приключи. Не, умирай. Чакай, да ти правим. Не, са тоя моторник. А, трябва да се забави малко. О, костат как ойто Иванче, ле. То гърми да знаете. Някои от мотористите са камикадзират челно от мене. Айде. Наложено, какво беше това? What? Това кола ли беше? О, тия със сега. Какво направих ти ви? Ого, съм на едно кръв. Я колко ни е. Е така. Плака, плака, плака. Бум. Гърми! А, то е само. Добре, стигаме, стигаме, правим. Какъв стига, скъм аз? Има километър и половина, не може. Ей, те... То е километър и половина. Ще стрелят по нас ли, бе? Я... Вземи тук те. 50 калиброви снаряди. Няколко пъти станах на по едно хелт сигурно. Давай! И аз съм така. Охо! Охо! Газа мотористи. То все още беше на пътя начин. Гази. А, Готио, кой е при тебе? А, това тревърняки са ли? Тревър при мен, ама не знам защо не стреля, ми сам гледа. Бягай! Гори ми! Това направи само... Това гаси! Къде гориш? Нищо! Какво преплеска? Какво е тежко го преплесна? Защо? Защо слезе? Има върка копче! Стана подскок, подскок! Аз по едното време сгазах някакъв мотор, той гръмна и ме се запали камена. Не знам, но е някаква пълна свинщина аз. Стигаме, пак ли сме тук? Айде... Това път аз карам. Стигаме. Тук ли сме? Добре, този път излезайте напред. Да. Добре, аз този път ще стрелям. Рамбо, ти ли си? И внимай да скачеш тото. Да не стане пак ще той. Да. Който по принцип не е гаранция, че не мога да те подхвърля някъде. Да. Аз ли съм стира пак? Айде. Чикър. Давай. С 300. Даре. А, една сватбата, момчета! Няма да се плаши сам. Ей, така сега скачаме. Няма къде чуете. Ой, лампа пауър! Виж къде я запратихме цяла. Сипваме резко 2017. Фърчикопте ли има тук? Въздуха. Ой, сериозно. Е, това е. Дай. Бум! Ма, много бързо ми свалят на хеликоптера. Естествено, това не е задачата все пак. Те са тая картешница. Трябва за бързо реагиране. Ой! Ой! Трябва за бързи гащи. Не гледам къде. Има още един хеликоптер зад нас, опа. Виж, трябва да върху. Малко. Да. Проблеми няма само. Никич! Чакай, застана отдясно на тебе, направо сме като непробиваема. Аре, ние сме кордон тук, китайски. Да. Правим го сега и то. И другите, но тенк ще фаш. Хеликоптер не изпреваря от дясна. Момчета, вие кордоните тук между нас, ставаме кордон тук. Да, ставаме тежък кордон. Ето, тук сме. Защо ме бутна, бе? Не съм.
И това там ще гърми. Готови ли сте? Вдясно! Бум! Ой! Улични атракции. Ой! Стана ой! Е това. Това знак тук нещо ми харесва. 5 км. То зеления направо го правя на създърмици. За да може за зимата да го ядеме. Това е паднал чипа! Много чипа. Трябва да дигам лемо! Трябва да дигам лемо! Ето ти прац! Рип! Ай са, вода след четворките ги почвам да ги леп. А, не, без такива прац. Слава мерника ли? Ооо, аз съм готов с флеергъновицата. Да ги запалиш гащата. Да, ще паля гащата. Сега ще имаме някакъв свинщина. О, да. Носим луканката, момчета. Айде, не! Бо направихте, бе, човек! Как? Аз им чувствам, че е по-опасно да умра, когато нямаме врагове. Файзер реши да полетим. Как го направих това, е? Ударих бидон. Аз си мръднах очите за малко и звънеш да гледам как ти те ерп. Да, аз поглеждам дали записвам и представям и писва, че Файс е флатнат. Нека ми аз. То вика, замислите, ако си спрете записа, сега го почнете от начало, нищо не е скъп. Да. Аре, сега го почва от начало, ще трябва. Първи опит. За първи път го снимаме това. Да, бъдете сигурни. Виждам, този надпис loading зад мен в момента не го виждате за пети път. Аре, аз искам на тази стойка. Аз ще стрелям пак. Да. Аз искам да стрелям. Добре. То път ще карам днес на внимателно. Ще ми на мисията преди вид да се излезна от гаража, това не останеш. Аре, готов като минали път трябва да оцелявам. След малко път ще стрелям. Аз бавно, но славно ще издава, ще пак от така. Тако, ей, че, обърках пътя нищо. Айде, пак ще летите. Няма да летим. Джейтър, професионален джейтър, не е така. Е така, цък. Без хеликоптери. Back in the game! Аре, аз ги пуцал. Готви, правим ли ги? Всеки случай тук ще се дига 55 лева, момчета. Аз не спирам да стрелям по тях, пък от стане. Между другото, казаха ми, че AP пистоляса е много добър. Това го казвам, този шеф. Той кара на две гоби проблеми няма. Да ги убиеме тия, които са... Давай, затова сума хеликоптери, че ще изоставя. Да, ме препуха. Защо трябваше да разпорим о някакъв човек? Не го видях. Като бидона преди малко. Аз се знам, защо стрелям по-дали. Ме снайпах някой вътре от хеликоптера. Ооо, и другия пикър. Найс. Какво рините тука, бе? Какво е това? Нещо ме изпервара отляво, погледайте! Някаква част от хеликоптер. Пак се постах на същото място, защото си гледам тъпе чат как... Някак да запалим пиратските. Бум. Пръчат капаци зад вас. О! Какво стана, бе, човек? Сигаме, пак ли бе? Какво стана сега? Що бе, защо бе? Са, как гръмнахте, какво си? Не, наистина, какво стана сега? What? Искате ли някой друг да дойде в тира, някой да смениме? Айде, да, аз ще карам тира, аз ще карам тира. Добре. Не можем. Дайте ми тира. Ние не можем. Можем. Как дава ли ви да избирате тира? Да. Не ми дава, че мога скача там в тира. Да, дава ни. А, всъщност не съм сигурен. Дава ни. Но това път наистина какво стана, what? Някакъв позерионък. И се наше тава нещо. И гледам. Опа, чакай, опа. Стоп! може да си на топът на интерпетите? Айде, няма да обърна един газален път и обещавам ти наистина. Айде, изкарвайте тук нещата, момчета, че съм голям. Започва много да държаваш. Добре, сериозен ли си? Аз не съм. Защо тази кола с картеката не седи по сирата или близко до това? Аз този път мислям на колето. Какво? Лак? Не моля да го тунинговаме. Полетях. Стойте близко един до друг. Тук си. Да, нека се стиковаме. Караме с 200. То ще го пръст, знах. Абе, как сгърш толкова камион отвъд? Сте ли тук нещо ви пусне по радиото? Аре, трък си мотор. Какъв то хеликоптер на пътя? What?
Хеликоптери на напред, пак сме прекалено напред. Пак сме прекалено напред. Аз се стрелям с горивам, че так то прави. 300 кила. Пак ли? Виж ме. Къде те пиш, бе? Оп, изгаснах. Изгаснах. Не, без катастрофа. Боби! Пак ли гориш? Убивайте хеликоптер. Оп. Изгаснах, всичко е наред. Трябва да врати гюбец тук. Тихо и внимателно, че направо е някакъв скандал. А, Файс! Не! Продължавам. Не това. Проблеми няма. Просто стане шофьор. Отделяйте много така един от друг, защото... Абе, Тос? Пусни му там патрон, даш да си знае. Аз съм пуснал Евротрък симулатор, гледам отвътре. Никич, забави малко ход. Караме. Никич, наистина забави. It's happening. Айде, пак и става. Обаче ти ще убият, бе. Не, готю! Не! Какво става? Как караш на Файс? Момчета, какво става? Добре, вече няма да карам. Вече наистина няма да карам. Файс влиза в багажника. Файс влиза в багажника и няма да кара Файс. Файс взима един ячир и бавничко ще кара само Файс, съжалявам. Так стана ще. Добре, ара топ път. Ара топ път ли правим? Гадили ли там Файс? Дайте, ние сготвил сме на джипките да пробваме. Добре. Айде, ние сме тираджи. Той ще взели камера на първия скот. Сигурно. Деде го казва, че... Има реален шанс. Айде, тигре! Но ще ще нашли. Кога камиона на треваркит? Ара, аз ще карам тая... Чакай сам да ми даря скъм. Дай да запалим и тая бангия и... Треварнякис! Тръгваме! Бип. Като ще се хвърнем ли ние тук да имаме какво? Айде! Сега ще ме убиш! Сигурно между другото! Тук моля да скочим от високо! Виж колко е легатно! Пусти! Зад нас какво става? Какво правите? Да не коментирате ли? Същата работа! Виж, имам част от лампа на отгоре на камиона! Я! Да! На моста светкаш под моста! Ами антена за сега на радио! Това си пусто HD 3D порно с тази антена. Ой! Ооо! Някакви коли летят отново, леле. Чакай, има зелени. Ето зеления. Зеления скъм от зелените. Аз направо минавам през зелените. Има напред още. А, той ще гърме. Пареме ли 8K или ще останаме само чека? Пак някакви работи гърмете и... Аз всички ти ги свалям, ама... Аз ти я моля ги избутам, те скачат. Стреляй, бе! Стреваре! Охо, парчета ти да ти... Опа! Това да се знае! Това ме би битката, бип! Искате ли да ви пусне един кабел да ви пусне малко? Някой изостава! Аз! Чакайте ни! Ще чудим какво да правим. Добре, намалихме малко. Ти отзад искат да ни изпреварват, само няма да ни изпреварват. Я не изпреварвай, бе. Я чакам, че си чам се. Кой ще изпреварва в момента? Удри! Тръгваме! Сила! Буст! Значи ти ме умреш отзад, ме си чупи предното стъкло. GTA Lloyd. Добре. Чакайте, момчета, защото сега ще умреме на 100 метра. Някакъв се камикадзира. То, давай, готвя. Не мога да стрелям през Файс. Можеш. О, минавам през трупове. И мотори. Защо си ще с трупове? Това направо му изтървуши. Всяка да имаме хора по пътя. Айде! Мотори, моля се! Пусти! Къде си нещеш да имаш тоинг? Ако беше фръктал гото, щеше да имаш тоинг. Внимавайте, че тук съм пуснал 4K телевизията. Яка му вътре в камиона, има див тревър. Ау, убиват ме! Колят ме майко, без ме ли става? Ле, гусите моторчи. Да. Дай да забавим малко ход да се изравним. Ами те мене ме убиват. Ой! Бързо! Добре.
Ай напред. Да. Халяхо! Скандал. Бум! Само мачка в някакви моторджи, човек се и това е. Мале, мале, мале. Мале, мале. Оп! Живееш ли? Добър хилом се. Правим го, бе! Къде сте, бе? Къде е Камило? Ето ни. Газим хора. Ооо, как го вълна да бина сега. Леле, какво гръмна, what? Мотор ви казах, бе, да ни казате. Не, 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 съм сгазил нито един мотор. Нищо не сме сгазили. Е това е. Ето къв дял. Не, не го взривай това. Майко. Да, из 300 хиляди. Леко, леко, о, не, тук има тръби! Толко близко не сме стигали, май. Да, определено. Да пробвам ли влака? Това е наша, ваша. Моля ви се, да. Какво прави това? Е, са, са. Това сме. Това път става. Убил го. Не, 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 не. Проблеми няма. Ние сме платени каскадьори. Бум. Айде, айде. Това е в храста. Това бетон е в храста. А виж ли сте в ръката? Тя така нежно, че мощчето е ниско. Така тясно, дали е ниско. Оп, елегантно с дрифтериом. Чакай с антената. Да после се носиш. 4K TV. Много ясно. Аз съм доставчик на телевизия, бе, бац. We might have done this, Trevor, не вика, може би успяхме, може би. Внимавайте, да не параме тук от брега. Ле-ле-ле-ле, да не параме само. Чухте ли? Не, защо си дам? Не. Мале. Спокойно, храста е бетонен. Изпотих се. Ако бяхме брали край, ще да се фърнат. Халебарките, майка! Най-професионалният екип. Щом Тревър не си скеф, иначе го правим. Ууу, чувал! С боку. Джобче се вра. Soon we'll do the accumulation. Very soon, alright? Now let's get the hell out of here, alright? I got the fire coming through. Thank you. Hey, be cool with that money. Only buy superficial crop and superficial people. Ed fire. Могнахме го и накар да изфърнем Бакука. You can't be impotent rage, cause I'm impotent rage. Yes, buddy. О-о. О, не. А, пешо. Това пешо ли е? Май брата. Брата. Пешо острот. Тревор, ей не? То носам те, да. Знам, са ще разбре. Тревор е тържи, че му прекъсна играта. Кеф, ма колко е продупчен камела. И как има антена? Yeah, if you came for what you ordered. Yeah, I have them. Good. Can I see? Can I see the money? Yeah. Yeah, got it. Джобче се вра. All right. So, Trevor. There is the money. Hand me the cocaine first. What? The cocaine you are selling me. Excuse me? Are you selling me cocaine, Mr. Phillips? Why do you keep saying that? Hmm? And how is it that you know my name? Oh-ho. Fucking Mark! You are under arrest for trespassing. Do it! Бягай, Тревор, дай си мази. Знаш, скоч. Е това. Цоп. Е, той изгледаш някакви плитки, бър. Или ти са просто някакви... Нормално. Гепеха му. Всичко. Поне си за статуетката. Няма проблем. Е, това е. Най-накрай! Ние си вземе джобче се врат, така че ехе. О, плачно! Аз съм гол. 35! Какво? Какво става? Ле-ле... Мама... 101... А, добре.
Или Challenge Void. Do not quicker start. След 3 години го мина. Ле-ле, ето ги. Давай, взехме, ще имаш ли бонус? 20 палки. 201 палки. Correction. Ще има за саламец. О, да, ще има доста повече. И експириенс към майк. 55 левел. Или ранг. И сега готови ли сте за екран? Черен екран, 5 години. А мен ми се играе Friday the 13th, като малко крала, той Тревър си пусти го. Това не съм да работи. А че, ако трябва да съм честен, ако аз изгубя наркотици за няколко милиона, я ще съм така. Се разбия главата в някакво дърво. Не, това е. Да, добре, свършен та работа. Не. Но кое е това? Ламборджини, чупя го от всякъде. Ой, грешният човек е сега. Плака! Това твоята кола. Ха-ха, как те препутах през нея. Плас. Не ма карай да чупя колата. Ти чупя един чок. Макарай да бара ножа. Плас. Но дами и господа, това ще бъде всичко от днешния хайст. Ако искате още скамъдзи, може да преплеснете лайк бутона, също така да се абонирате и да прегледате каналите на тези трима господа. Те ще бъдат долу в описанието, ще има анотация сега. И с вас ще се видим следващия път. Чао!